Първата тема, която бих искал да дискутирам, е подготовката на страната ни за пълноправно членство в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Тази тема вече съм говорил, но тъй като има фоллоуап по нея, бих искал накратко да я засегна. На 25 август в Министерството на външните работи се състоя заседание на Междуведомствения координационен механизъм за присъединяване на Република България към Организация за икономическо сътрудничество и развитие. Това е първо заседание на МКМ след приемането на постановление номер 242 от 11 август 2022 година, с което този координационен механизъм бе укрепен и доразвит във връзка с началото на разговорите за присъединяване на страната ни към ОИСР. Заседанието бе председателствано от заместник-министър Велислава Петрова. В него като гост взе участие и заместник-министър председател Атанас Пеканов, който потвърди силната ангажираност на служебния кабинет към процеса на присъединяване на страната ни към организацията. Обсъдена беше главно подготовката на първоначалния меморандум, в който страната ни трябва да направи самооценка и да заяви позиция по всеки един от правните инструменти на ОИСР. Уточнено бе разпределението на отговорностите между институциите и сроковете, в които да бъдат представени първи проекти на отделни части от първоначалния меморандум. Втората тема, която бих искал да маркирам и по която при интерес от ваша страна ще говоря по-подробно следващият четвъртък на редовния брифинг, това е официалното посещение на президента Агустин Румен Ради в Обединените арабски емирства по покана на президента на ОАЕ и емир на Абу Даби, шейх Мохамед бин Заед Ал-Нахаян. Част от делегацията, официалната делегация на президента Радев е и външния министър Николай Милков. В рамките на визитата от името на българското правителство той ще подпише три споразумения. Първо за стратегическо партньорство между правителството на двете държави, за сътрудничество в областите на образование и култура. Освен това се очаква да бъдат подписани още две споразумения за такова сътрудничество в областта на земеделието и туризма. В фокуса на разговорите се очаква да бъдат редици теми от общ интерес и сфери на двустранно партньорство, след които най-вече взаимна инвестиция в високите технологии, енергетиката, икономическо сътрудничество, както и актуални въпроси от международния дневен ред. Следващата тема, която бих искал да засегна, и вече маркирах накратко предишния брифинг, това е неформалната среща формат на външните министри във формат Гибних. На 30 и 31 август тази година в Прага бе проведена неформална среща на външните министри на Европейския съюз във формат Гибних. Искам да подчертая, че дискусията в рамките на този формат е абсолютно неформална и цели свободен обмен на мнение между външните министри в конфиденциален формат. От българска страна участие взе заместник-министър Велислава Петрова. В дневния наред на срещата бяха обсъдени две главни теми – отношенията Европейски съюз Африка и руската агресия срещу Украина. След Гибних бе проведен и неформален обяд с участието на външните министри на Украина, Молдова и Грузия. В контекста на темата за руската агресия срещу Украина бе обсъден и подходът на бъдещите отношения на Европейски съюз с Русия, включително и различни аспекти на темата за визовата политика на Европейски съюз спрямо Русия. В условията на руска военна агресия срещу Украина е предвид факта, че Русия обяви държавите членки, включително и България, за неприятелски държави, бе постигнато политическо съгласие за временно прекратяване на действието или суспендиране на споразумението между Европейската общност и Руската федерация относно улесняването на издаване на визи на гражданите на Европейския съюз и на Руската федерация. България, като част от Европейския съюз, е част от това политическо съгласие. Важно да се отбележи, че този род споразумение са по-скоро изключение във визовата политика на Европейския съюз в знак на съществуващо сътрудничество между Европейския съюз и конкретна трета страна, в случая Руската федерация. Към настоящия момент обаче условията за функциониране на такова сътрудничество с Русия не са налице. Издаването на визи на граждани на Руската федерация ще продължи съгласно условията на визовия кодекс и след много внимателна оценка от националните власти на всеки един отделен случай. Вземайки предвид сложната ситуация, в която се намират държавите членки, граничещи с Руската федерация, бе постигнато и съгласие, че могат да бъдат предприети допълнителни мерки на национално ниво за ограничаване на влизането в Европейския съюз в съответствие с кодекса на шенгенските граници. Изрично бе подчертано, че паспортите, издавани от окупираните територии, няма да бъдат признавани. Специално по темата визи за Руската федерация и въобще Гибних, този материал ще ви бъде раздаден след срещата писмено. Да го разполагате с него. При два брифинга имаше въпрос по отношение на това какво ще бъде участието и ще бъде ли представяне страната ни на
честването на 100 години от създаването на Македонската патриотична организация, навярно тези от вас, които са присъствали преди два брифинга, си спомнят. Тогава отговора на господин Радуков беше, че в момента страната ни обмисля своето участие и начин на присъствие. Вече имаме готов отговор и чувстваме задължение да ви го споделим. Значи, Македонската патриотична организация в САЩ и Канада, която е най-старата съществуваща донес организация в Северна Америка, обвиняваща американски и канадски граждани с корени от географска област Македония, ще бъде удостоена с плакат „Свети, свети Кирил и Методий“ на президента на Република България. Освен това, по повод на годишнината, господин президента Румен Радев ще бъде излъчено и негово видеообращение, с което той ще поздрави организацията.